Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще си поговорим за това каква е цената да започнете дропшипинг бизнес през 2025 година. Така че сега ще разгледаме какъв е плюса на това да започнеш дропшипинг бизнес през тази година, колко ще ви струва това нещо да го започнете първоначално. Също така ще направим и сравнение с това дали да направите бизнес с реална локация, реален склад и съответно да се заскладявате сами стоката. Така че ви очаква много интересен клип. Ако сте решили да започвате дропшипинг бизнес, определено трябва да изгледате това преди да стартирате. Тъй като подготвях тази лекция за моето обучение онлайн бизнес от А до Я, реших да я споделя и в YouTube канала си, тъй като имам доста въпроси за това каква е цената, колко пари ще ми струва да започна дропшипинг бизнес, какъв модел да избера. Така че в днешния клип ще ви покажа каква е цената на стартиране на дропшипинг бизнес към началото на 2025 година, за да може всеки един от вас да знае колко ще му струва това да започне този нов бизнес, тъй като е всеизвестен факт, че достъпът до дропшипинг като бизнес модел е изключително лесен и много нисък праг има за вход, което е така до известна степен, ще видите и след малко. Но въпреки това, ако решим да правим сериозен и голям бизнес, особено на пазар като щатския или пазарите от Западна Европа, например, там цената на рекламата е изключително висока и ако решите там да добивате клиенти, имайте напред, че ще плащате в пъти повече, отколкото в България. Така че е много важно да се определите първо къде ще продавате и ако основният ви източник на трафик и на продажби ще бъде Facebook реклама, то тогава трябва да избирате много високи цени за вашите продукти. Тоест не може да продавате дрънкулки по 5-10 долара и да очаквате да изкарвате пари, при положение, че една конверсия в щатите ще ви бъде между 20 и 50 долара. Нека сега се прехвърлим на компютъра ми и разгледаме колко аджаба ще ни струва да започнем нов дропшипинг магазин. Като примера ще използваме Shopify през 2025 година. Сега ще започнем разглеждането на това колко ще ви струва да започнете дропшипинг бизнес сега и съответно докато го правим, само искам да ви покажа, тъкмо ми влезе продажбата от Shopify магазина ми, докато стартирах това видео, така че изкарваме пари, докато се забавляваме, докато правим нещо друго, нашите магазини работят и изкарват пари. Така че това е много добър бизнес модел, ако сега сте решили да го започвате, и бизнес модел, в който влизате с много нисък праг на първоначална инвестиция. И така, започваме. Имаме различни варианти, които тук съм разписал, които бих искал да ви споделя и да се ориентирате, като това е варианта при стартиране на дропшипинг магазин. Магазин, който ние няма да имаме стоката, а ще имаме само платформа, която ще продава, и да започваме с разбивката по разходите. Първият разход, който ще направим, е да закупим домейн. Домейните варират между 30 и 60 лева. 30 лева са .com, обикновено .net, приблизително, разбира се, зависи къде купувате. 60 лева е примерно .bg, това е годишен абонамент. За момент само искам да прекъсна това видео и да ви споделя една страхотна новина, а тя е, че от днес отварям моя Discord сервер, в който може да ми задавате абсолютно всякакви въпроси, свързани с онлайн търговията, Shopify, WooCommerce, създаване на Facebook реклами, създаване на viral съдържание, SEO оптимизация, Google реклами и така нататък. Това ще бъде сервер, в който ще получавате изключително качествена информация, в който ще имате изключително много бонуси като участници в този сервер, така че определено, ако искате да се занимавате с онлайн бизнес, дали ще е дропшипинг, дали ще е бранд, определено трябва да присъствате в този сервер, за да развиваме заедно своите брандове и своите дропшипинг магазини. Линк към сервера ще намериш долу под това видео. След това минаваме на хостинг, ако сте решили да правите WooCommerce магазин, а не магазин, който е на Shopify. Да речем, вие ще трябва да платите около 200 лева на година обаче за хостинг, но това така или иначе си е първоначален разход, който се плаща в началото. Може да изберете и варианта за месечен абонамент, който е около 15-20 лева на месец, зависи от плана, който изберете. След това минаваме на Shopify или CloudCard. Ако използвате услугите на Shopify, абонамента ви е около 39 евро или долара, мисля, че беше първоначалния.
Средният вариант е 99 долара, което ще рече 200 лева. Нали, това зависи от нуждите ви, но по принцип при този вариант транзакционната такса е 1%, а при този вариант транзакционната такса ви е 2%. Тоест, ако имате повече продажби, си заслужава, нали, да си калкулирате кой вариант е по-добър за вас. Като нещо много важно искам да ви споделя в момента. В момента Shopify имат промоция 1 евро на месец. Тази промоция не знам до кога ще бъде валидна, но линка отдолу под това видео може да се регистрирате вашият почти безплатен Shopify магазин и за 1 евро на месец в следващите 3 месеца да плащате по 1 евро и да започнете да развивате и да създавате вашият сайт, вашия дропшипинг магазин или магазин с реални продукти и ваш бранд. Определено е много добър вариант сега да се възползвате, тъй като не знам до кога ще бъде валидна тази промоция. Пак ви казвам, цъкайте долу на линка под описанието, направете си регистрация в Shopify, дори и да не го правите, просто го разгледайте, качете си малко продукти, просто усетете самата платформа. Така че определено е хубаво да се възползвате от това нещо. Продължаваме нататък, изработка на лого. Това е нещо, което по принцип около 150 лева вземат дизайнерите, за да ви го направят. Може да си го направите сами на Canva. Нали, там има безплатна версия, платена версия, т.е. този разход може да ви отпадне, но това е оптимален разход и е хубаво логото да ви бъде професионално. След това за първия месец е хубаво да заделите в зависимост от пазара поне 600 лева за реклама, говоря в левове, пак да спомена, до 3000 лева. Като как да прецените колко да ви е рекламния бюджет. Обикновено при пускане на Facebook реклами, това, което се задава като инструкции, нали, като негласна, така да се каже, информация, е, че рекламният ви бюджет трябва да бъде това, което искате да заделяте за една конверсия. Като разбира се, трябва да говорим за реалистични цифри. Тоест, ако искате да ви дам пример с сайта, който градя в момента на Shopify, той ще продава кожени якета от естествена кожа, от съответно от телешка, с пух от лисици и така нататък, вълци, зайци. Правя бранд, който ще продава якета и дрехи като цяло, както и обувки от естествена кожа, от български производители. Съответно, ако мислите да започвате такъв бизнес, там аз съм си предвидил, поне ще стартирам от Щатите и Великобритания, сайта ще бъде с английска версия, аз съм си предвидил между 50 и 70 евро за една продажба, което означава, че дневният ми бюджет, който ще пусна за реклама стартово, само за да добия представа как вървят рекламите, да тествам, да изградя аудитория, да се захраня пиксела с данни и съответно аналитикса, аз трябва да харча по 100 лева на ден, понеже искам толкова ще ми е бюджета за една продажба, което означава 3000 лева за месеца. Значи аз като стартирам сайта, който го изграждам в момента в моя курс, който може да видите линк към него също долу под това описание, реално стъпка по стъпка правя този сайт и съответно ще продължим през всичките варианти с SEO оптимизация, Google реклами, Facebook реклами, създаване на съответно социални мрежи, в които ще качваме кратки видеа, които да бъдат максимално вайрал, да достигнат до максимално повече хора безплатно. Може да го погледнете долу този курс. В момента го правя на живо, така да кажем, т.е. стъпка по стъпка минаваме през целия процес. 3000 лева е бюджета, който трябва да заделите на месец, само за да стартирате магазина. Като не се знае дори колко ще избием от тези пари и първите 1-2 месеца може да работим и на загуба. Но това е риска на онлайн бизнеса, ако разчитате на канала за Facebook реклама. Продължаваме нататък. Регистрация на фирма. По принцип зависи от такси за адвокат, но около 300 до 500 лева струва това да си регистрирате фирма. И след това консултация с експерт, като разбира се има много хора в момента, които имат много качествена информация в България, може да се допитате до много от тях. Те имат възможност за индивидуална консултация, както и възможност за достъп до някакви менторски програми и курсове, но без значение кой ще изберете, определено това е много добър вариант вие да започнете, тъй като това може да ви спести много пари в бъдеще. Ако допускате грешки, които е можело да избегнете, ако ги научите от това, че някой други е правил преди вас, определено тези 100, 200, 300 лева на месец ще си заслужават.
Така че почваме с разхода. Минималният разход да започнете е от 1500 лева, като тук пак да повторим, ние можем да махнем тези пари за Facebook реклама, първоначално да разчитаме на органик трафик и да правим органични видеа, можем да махнем тези пари за изработка на лого съответно, можем да махнем и тези 100 лева на месец за Shopify, тъй като Shopify в момента, както казах, е на промоция по 1 евро на месец и вие може да се възползвате от нея долу. Линка е под това видео, така че махаме и тези 100 лева на месец за Shopify, махаме и тези 200 лева за хостинга, тъй като хостинга, който ползвате при WooCommerce в Shopify не ви трябва, той си влиза в цената на Shopify таксата от 2 лева на месец. И какво стана? За да започнем дропшипинг бизнес ни трябва един домен, говоря за минимални разходи, разбира се. Това далеч не е добър вариант да го направите, но пък е много ефтино и може да започнете първоначално така, първите месеци да го развиете без реклама и вече като сте готови да пускате голям трафик и реклама, да преминете към реклама. И пак се връщаме първоначално 30 лева за домен на .com, Shopify за 2 лева, регистрация на фирма за 300 лева, като това пак не е задължително в началото, а вече като почнете да правите продажби, може тогава да започнете с регистрация, тъй като тя става между 3 и 5 дена самата фирма да се регистрира. Няма никакъв проблем първите няколко поръчки да бъдете и без фирма, но е хубаво да си направите фирма. И махаме дори и тази консултация, тъй като тя не е нужна, има достатъчно информация свободна, която може да добиете, но е горещо препоръчителна да се възползвате от опита на човек, който вече го е правил това нещо и който е постигал много добри резултати. Това е тотала. Ако направим фирма, 332 лева ни струва да започнем дропшипинг. Ако не направим фирма първоначално, цената, която ще ни трябва за да стартираме е символичните 32 лева. Да, точно така. Може да започнете дропшипинг магазин още днес за 32 лева, като цъкнете на линка долу под това видео и се възползвате от тази промоция на Shopify. Така, сега тук няма да сме много изчерпателни, ще го прегледаме набързо, тъй като съм изподелил варианта, в който почваме с локация, бизнеса не е дропшипинг, ще имаме склад, дори не съм включил, включил съм тук един служител, но в случая дали ще плащате заплата и осигуровка на служител или вие ще вършите тази работа, ще трябва да вземате от парите на фирмата да се издържате, така иначе си имаме едни 2-2500 на месец за този разход. И започваме закупуване на стока, склад, складов софтуер, колички, палетни колички и така нататък. Нали, това са минимални и максимални разходи, зависимо с колко е голям склада и колко стока ще държите. Компютър, принтер, лейбъл четец и така нататък. Видеонаблюдение, изграждане, бюра, маси, шкафове, пликове, тиксо, това са консумативи за пращане на пратките, които по принцип аз плащам между 300 и 500 лева на месец само за турбички на Еконт, които зареждам. Правете сметка едни нищожни разходи, едни стотинки които са стотинки на турбичка, реално колко пари са на месец, като имаме много пратки и много работа. Съответно, рафтове, стелажи и така нататък между 50 и 300 лева на бройка, зависимо с колко ще ви трябват. СОТ, това е месечна такса. СОТ, начална такса за инсталация, като аз лично в моя склад, който е 800 квадрата, платих 1000 лева, за да си купя техниката за сота. Минаваме за разходи, които са минимални: ток, вода, почистване, телефон, интернет. Зимата плащам около 1000 лева за такива разходи, заради просто високата цена на тока на фирмите. Така че това е разхода, който е максималния. Минаваме през служител, минаваме през застраховка на бизнеса, минаваме през пожарогасители, които са първоначално за да ги купите около 1500 лева ми струваха на мен, после 150 лева на година за заверка. И така, ако правим реален бизнес, реален склад и реална стока, то тогава ще трябва да инвестираме минимум 9000 лева първоначално и максимум 26 000 до 30 000 лева, в зависимост от това какъв бизнес ще правите, колко стока ще заредите и от кои разходи ще спестите. Така че не знам за вас, но определено за мен този модел бизнеса с дропшипинг е най-добрият, който може да стартирате. И горещо ви препоръчвам, ако ще правите бизнес, дори да искате да правите бизнес с реална стока и реален склад, задължително стартирайте с дропшипинг, тъй като съм имал случай от хора, които си зареждат стока напред, за да имат да продават
и има два варианта. Или стоката изобщо не тръгва да се продава, защото те не са я тествали и те не знаят дали пазара ще я хареса. И втори вариант, стоката се продава супер много. Те зареждат много и много повече от нея, за да имат за напред. И в един момент рекламите се изчерпват, пазара се изчерпва и хората спират да купуват. И вие оставате с стока за хиляди, десетки хиляди левове в склада и няма какво да правите. И това е абсолютна загуба и тази стока никога няма да бъде продадена. Така че най-доброто, което може да направите първоначално, е да започнете, без значение какъв модел ще изберете, с варианта на дропшипинг работа. Ще се радвам да споделите долу в коментарите, ако съм пропуснал някой разход, който можем да добавим в тази табличка, и да ми кажете мнението ви дали това е реалистично и може ли да се започне онлайн магазин с, както казахме, 32 лева първоначално на месец.